Здравейте, приятели! Аз съм Стефан и аз съм Любо. в днешното видео отиваме до Любо да вземем една лопата и ще правим едно скокче. Жал... Ала, Любо, бе! Това го заснех вече със сигурност. Оле, Любо, са бъсна. Ще даваме ли газ на колелопулу? Направо по ще ти кажа, като свърши видеото. А? Не, ще го... Италиана. Ей, та смотана. Смотана. Yeah! Люба бъни хопа. Тече колелото. И здравейте, хора! Тост не го гледайте. Аз съм Течо Джъмпера, а това е Любо бъни хопа. Та с лопата май не трябваше да я вземам. Ето и сега да направим скока. И буквално как съм го изробил, като съм скочил. Покажи, ей тук беше едно, ей тъй беше. Ей тъй беше. И сега да го направим. Знам, че не е много хубав скока. Но пък за нас, понеже не сме много майстори, сто. Да, сега ще направим друг скок. Но утре ще го снимам. И днескам. Но утре ще снимам, когато скачам. Днеска може аз само да скоча. И ето един кадър сега. По-точно от сега ще скочи. Да. Майстора. И така, приятели, това беше от нас. Видяхте допълнителните кадри, как аз се убивах и Любо за малко. Ама аз вече се убих почти. И това беше от нас. Чао! Утре или от други ден, или след 3 или 4 или след 2 години ще има продължение. Защото аз като снимам едно видео, после една година не снимам пак. И това беше от нас, ще има продължение, ама не знам кога точно. Чао! Чао!